Преди да започнем, искам да ви благодаря на всички, че сте тук, защото смятам, че тук наистина са най-важните хора за мен на света. Благодаря ви за това, че имате търпението да обичате мен такава, каквато съм. И така. Искам да ви представя една прекрасна музика, която смятам, че наистина нещо изключително, защото вие слушате от Плочи. И слушате от Плочи, а това е много-много рядко нещо. Това е специално за вас, наистина, и много ще се радвам да се наслаждавате. Какво друго искам да ви кажа? Искам да ви направя едно безкрайно благодаря. Надявам се, че късметите са ви накарали да се усмихнете. И това изчакване беше, защото искахме все пак госпожа Сотирова да дойде при нас. Но в крайна сметка тя ще дойде или няма да дойде, в зависимост от нейните ангажименти. И така че смятам да започваме. Сега при нас искам да поканя Жени и госпожа Снежи Маринова. Като домакин на това прекрасно събитие, защото за мен то наистина е великолепно, това е един мой личен празник, който искам да ви направя съпричастни. И първо искам да дам думата на госпожа Маринова. Благодаря, Радост. Ние се познаваме с теб отдавна, така че можем и на малко име да си говорим. Добър вечер на всички приятели и читатели. Радвам се, че Радост избра библиотека Захари Княжески, за да представи и втората си книга. Първата беше на един етаж по-горе, но сега там пространството е населено от едни други животински видове. И отначало искахме да бъде в по-непринудена обстановка, но пък тук е по-комфортно и по-хладничко. Поезията, за поезията не може да се говори и да се обяснява отстрани, всеки сам трябва да я прочете и да я почувства. Още повече, че поезията на Радост е написана от душа, от сърце, с много емоция, която емоция се предава и на читателя, така поне аз се усещам. Искам да прочета това, което аз съм си избрала в новата книга, за да дам началото, а пък след това, разбира се, всеки може да прочете това, което е харесал от книгата на Радост. Ако можехме да сме толкова искрени и чисти като сълзи, ако душите ни не бяха обовити в лъжи, щяхме да се наричаме с простото име щастливци. И нищо от същността ни нямаше да ни тежи. Може би тези редове, като че ли в момента най-ясно отразяват вътрешното ми състояние, може би за това точно ги избрах. Благодаря ти, Радост, за тези думи. Заповядай, Жени. Добър вечер. Много ми е приятно да поздравя всички, които са дошли тази вечер на представянето на новата книга на Радост. На мое място пред вас трябваше да бъде Димка Кабаиванова, която вярвам, че всички познавате, но по напълно уважителни причини тя няма възможност да сподели тази вечер с нас. Тя наистина много силно искаше от сърце и от душа и от първо лице да ви представи своето усещане за Радост и за нейните думи. Но тази чест се падна на мен. Ако ми позволите, ще прочета думите на Димка Кабаиванова, с които тя изразява своето усещане за книгата на Радост. Докосване, изповед на едно тъпо копеле. Скъпи
приятели на поезията. Когато за пръв път прочетох стиховете на Радостов Агимян, усетих сплетени нишки и разпознах мои предположения, които за себе си все още се стремя да изясня. Радост не е от поетите, които непременно искат да свирят първа цигулка. Тя просто влага в стиховете си своята душа. Щастлива или отчаяна, влюбена или огорчена. Но нейното отчаяние има друга природа. Дано да стигне воля в онзи час, когато кръста повлека да пея. Когато четох стиховете от втората стихосбирка «Докосване», изповед на едно тъпокопеле, се впечатлих от умението й да не пропуска лупингите на настроението, като обръща както от светлата, така и от тъмната му страна, знаейки нещичко и замисленето на тъпото копеле. Ето го, денят с Богом. Телефонът вече ще мълчи. Пустотата се нанася във вселената. Фреди умира, пеейки шоуто трябва да продължи. Обладана от своята истина, Радостов Агимян няма огъвни стихове. При нея всичко е кратко и ясно, компромисно, но убедено. Вземирам ръката ми и нека ти покажа себе си и теб, ако ми позволиш. Поезията на Радостов Агимян не трябва да се чете с очите, а с душата. Дали е любовна? Да, такава е. Само че авторката иска златото в любов да се превръща. Измислен постулат? Не. Просто прекрасно тълкуване на стойностите в живота. Поезията се ражда тогава, когато пространството на душата е такова, каквото е пред ума, когато не мислиш за аплаузи с късна дата. Научи ме със звезди да играя, а очите да бягат без края. Всеки, който е решил да подари на читателите поетична книга, би трябвало да си е дал сметка, че всъщност навлиза в дълбините на една сериозна игра. Поезията на Радост не само отразява, но и означава. На времето Теокрит се е отказал да пише стихове, защото не можел както искал, а не искал както можел. Едно от големите предимства на стиховете на Радост е това, че са написани както тя иска и може. Тя хваща кръговрата в полукрачка, слага вечността на колене. Че ще пее с дрезгав глас. Нали и на Висоцки бил е дрезгав. В днешно време мнозина ухажват поезията, но сравнена с други претендиращи за аплаузи автори, Радостов Агимян прави излишен въпроса дали притежава художествено изразено мислене. В книгата видях самоучистването на неумеещата да се научи на зло жена. Ще затворим ли пътища спомени? Ще успеем ли да сме чисти, отронени? Извисена, желаяща да споделя и да бъде споделена, нейната жена танцува блус в загадъчна нощ, в която сияе солената лунна пътека. Това е събрана книга. По-точно в нея има стихове като музика, други са мъдри, други са просто така. Във всяка стихосбирка има добри и не чак до там добри стихотворения. И при Радост ги има. Не знам какви са били плановете на Бога с нея, но си личи, че я е наказал с талант. Когато е поръчвал, Всевишният не си е давал сметка. Просто е залагал от себе си. Докосване до изповед на едно тъпо копеле. Камю е казал, че думите носят следите от кръвта, която са принудили да се пролее. Ще бъда откровена. С Радост се познаваме от едно интервю, което трябваше да направя с нея. И толкова. Тя спечели приятелството ми с стиховете, които после четох сама. В нейната поезия вероятно играят бъдещи животи. Тя пише не само защото чувства себе си, а най-вече защото мисли и заради другите. Понякога обръщането гърбом и тръгването по мокрия пясък може да доведе до протяжният блуз на вечния трепет с Джо Кокър. При
радост, финесът на преживяното идва от взирането в обикновения живот, от присъствието на сетивното, от магията на текущото. Нейната поезия е толкова цялостна и същевременно толкова неизпълнена. Една съвременна Ариадна, която подарява кълбото на търсещия дух, за да се стигне през изхода до истинската поезия. Радост дължеше тази книга на читателите си. Да й пожелаем на добър час, Димка Кабаиванова. Аз съм колега на Радост и мисля, че всеки, който дори не я познава, дори не е разговарял с нея, още що ми я види, може само да предположи каква душевност носи това момиче и какви стихове може да напише. Това оставям на всеки от вас, тъй като искрено вярвам, че всяка книга е едно съкровено преживяване на една личност с писателя насаме. Снежа Маринова каза кой е любимия стих. Аз ще ви кажа коя е любимата ми част от тази книга, а тя е празните листове, на които отгоре пише «А сега си ти». И искам да ви споделя нещо интересно, което предполагам, че част от вас не знаят. Красивото име на Радост знаем какво значи на български, но то има и друго значение. На арменски Радост означава щастие. Представете си какво по-подходящо име за това фино, изискано момиче с чувствителна и красива душа. Аз наистина след толкова думи, които са за човека, мога само да приседна, защото краката ми леко се разклатиха. Да, да, чудесно, много благодаря. И заповядайте, седнете. За мен ще е чест да седнете. Благодаря много. Наистина едно от най-искрените неща в тази книжка е частта, която пише «Сега си ти». И сега бих помолила Стефан наистина малко да засили музиката и да ви помоля да се замислите, ако вземете един празен бял лист, затворите очите си, отворите сърцето и душата си и пуснете всички ваши емоции. Дали бихте могли да го изпълните? И с какво ще го изпълните? Аз ще ви кажа аз какво изпълвам моите бели листи. Изпълвам ги на такава прекрасна музика. Изпълвам ги с чувства, страсти, мисли. За съжаление, смятам, че хората пишат, когато са тъжни. Хората сядат и пишат, когато загубят някого. Хората мислят за поезия и за лирика, тогава, когато има някакъв тежък прилом в живота им. Да ви кажа честно, почти не ми се е случвало да хвана един лист и един молив и да пиша, когато съм изпълнена със щастие, еуфория и желание за живот и радост в очите, може би защото тогава трябва да си живее. Тогава не ти идва някак си да хванеш и да описваш своето чувство. Но когато си тъжен, на всеки има такива емоции, през деня поне два или три пъти, предполагам със сигурност, някой ви ядосва или нещо се случва, и тогава си казваш, абе, много ми е, не се чувствам добре. Аз ви пожелавам в точно този момент всеки от вас наистина да вземе един дневник или ето тази книжка дневник, който аз съм показва по един начин как това може да се случи. Стиховете не винаги трябва да са перфектни, добри, уникални. И моите в никакъв случай не са такива. Но аз ви уверявам, че те са израз на цялата ми душа, на цялото ми сърце, на всички емоции, които аз изпитвам през всеки един ден. Сега ще ви прочета това от частта докосване. Това от частта докосване, която смятам, че е моята бяла страница.
Това е една част, която смятам, че има много нежност, много ефирност, много топлота и емоции. Тя е една по-лека част. За сметка обаче на една част, която смятам, че също е уникална, има много други емоции, един вид мъжки емоции, силни емоции. Емоции, които можете да се уверите, че все едно, че много хора са се изповядали. И там, благодаря ти, че ме държиш. Може ли след малко да ме държиш? Благодаря ти много. Много хора, които са се изповядали в моя живот, и тези хора са оставили по нещо в мен. И всичко това, искам да кажа, че това са много силни, как да кажа, много силни хора, много силни личности. Те са понякога много стигматизирани от другите. Не искам да кажа точно за кои хора става въпрос, но има хора, които наистина изпитват огромна мъка от това, че са по-различни. И затова бих казала на всички вас, не отричайте различните хора покрай себе си. Смятам, че всеки човек е различен и това го прави уникален. Всеки може да бъде различен по-своему. И всеки има своята, как да кажа, своята искра, в която трябва, просто трябва да го поръсят и да му подадат ръка. Така че това е моята втора стихосбирка, изповед на едно тъпо копеле. Може ли аз да си я държа, че така ще ми е трудно? И нека пак да продължа с докосване. Съм ви избрала още едно стихотворение. Само една секунда, ще ме извините за маничко. Докато вие наистина се наслаждавате на музиката, все пак аз мога да замълча за малко. Да минавам през човешки драми, бавно да се спускам в бездни неразбрани. Вещица с шафран покрита, женственост, свенливост скрита. Мога ли да те прескоча? Мога ли без теб напред да крача? Вещица с шафран покрита, самота и вечност в мене блика. Искам с теб, без теб не мога. Мразя те, изпадам в тревога. Всичко в мен се преобръща, светъл ден в тъма превръщам. Вещица съм, стигма страшна. Вещица съм, бягай в безопасност.